и получи един жест постоянно така. И ме е страх да ме откачи. Това е по-опасното. Ще откачи и ще напише за психиатрия. То е някакъв обект, който нищо не представлява. I come to see Stoyan, 6 or 7 times now over a period of 8 months. And when I look at him and I see he's dying as far as I'm concerned, and I look at him and no one seems to be trying to help him. Do you think I'm wrong to think that? Просто той, ако погледнеш Васка, те са все такива слаби деца. Аз с Васка, като бях на раздвижване, като я видяха, така странични хора, нали, които нямат допир с такива деца, просто се оплаши. Мале, какво е това нещо? Нали? Ние вече сме свикнали да ги гледаме, ама и Васка беше много хубава и пълничка, но и Стоян беше и въобще беше много такъв подвижен. Подвижен, нали, и звуци издаваш и... по-жив беше като че ли. Сега, напусне, тук от няколко години... Няма да ти вземат бурската, няма да ти вземат бурската. Ние сме... От нас каквото се иска, да го нахраниш, да го подсушиш, да го окъпиш, ние си го правим. In the 13 years that Vaski has been at Mogilino, her health has declined very severely. As a young teenager, she would dance and sing. When she arrived,
She looked like a normal little girl. After 9 months, it is our last day at Mogilino's social care home, and finally the director has agreed to talk to me on camera. When I look at the condition of the children in the bedridden room, I don't know why the staff don't actually care. They don't seem to care or do anything about it. Почиват преди всичко от лежащо болните, тия с които са с много големи зъбове. Вярно е, че и не се полагат и много грижи. Аз първото, нали, го мисля, нали, че са малко като персонал, пък работата е обемна. Да се измия децата, да се дезинфекцира всичко, да бъде нахранено. Другата част, която трябва вече да му се разнообразява живота, то е най-елементарно нещо. Най-елементарно нещо. Има за нещо, за което да съжалявам. Първо са тия сгради, че много, много пари влязоха в тях. Значи, ако се затвори, смятай, че за 2 месеца ще бъде ограбено. Много, много пари. И залата се изгради, абсолютно всичко. Насякъде има телевизори, насякъде има касетофони. Всичко направи. Даже днеска са им купила 3 плажни чадъра и там, като море ще им го направи. Басейнчето ще ги сложим, нали? Нещо елементарно, но все пак нещо разнообразно. И много съжалявам и за мен, защото, да ти кажа, аз мисля, че съм добър директор. Но те не стават. Значи те ме провалят. Що ме тъй? Да се затваря. I really find it very, very hard to look at Vasi when she's getting thinner and thinner, her body is wasting away, her leg is broken, and nobody seems to notice. Nobody noticed but us. And I have no understanding of how that can happen to a child in care. Това е просто, тя няма нещо тъй конкретно, че да се вкара в болница. Значи няма пневмония, не ангина, не е нещо да си, нали, ако си краката е костите, ако са начупени, ходим, бинтоваме, връщаме си като ти поискаш да живее до 100 години. Самото заболяване си, разбери го той нещо. Просто няма какво да му помогнем на това дете. Един вид трябва да се остави да си живее това, което е. Сега, истината е такава, значи. Ако сега питаш някой доктор, ще ти кажа съвсем други работи. Но истината е така. What do you do when one of the teenage girls is pregnant? Сексуално насилие не може да бъде тук, при положение, че работят само жени. Мъжете са тук много по-малко, нали. Не са и такви, може да са мързеливи, са прости наши хора, обаче не са така. От страна на децата има. Има. The children, between them, there is the children, not somebody from the staff to the children, but between the children. They have sex. Yeah. But there are no pregnancies. Yeah. That's amazing. Ама питам, какво ще стане, ако нещо, не дай си Боже, стане, ще ги прави? Ще ги заведа на лекар и толкова. Не мога по друг начин, нали? Не мога и да ги опазя, защото те сега през нощта 2 човека, какво ще ги опазят, нали? А пък имахме, извинявай, нали, ако искаш да го преведи, нали, имахме такова, извиках хирург, който е от такова, от Русе, 2 доктори са, да ги прегледат дали са девствени. Нашите от 4-та група никой не излезе, само 1 или 2. Значи не, че аз съм виновна като директор, като ръководител тук. Is the government responsible for this situation? За нашите проблеми няма и предалното. За нашите проблеми тук са виновни хората. Те ме предадоха. Are the staff and the carers responsible for what's happening to the children? Да, може. Are you responsible for the condition of the children here? Yes or no? Не, до сега съм направила всичко,